питахме какво най-много харесвам в Експлора. Яките хора, креативната работа и споделеното чувство за отговорност. Прекрасните ми колеги. Може да разпускаме си игра на тенис. И да хапваме. Най-обичаме хората. Обожавам екипа си, обожавам целият екип на Експлора. Най-много харесвам шефовете, разбира се. Най-хубавото нещо е, когато Саша е щастлив, слуша дзен музика и не ни бие. Абстрахирам се от това, че в момента Сашо слуша ретро чалка долу. Понякога и това ми харесва. И кученцата! Че е семейство от професионалисти, на които искрено се възхищавам. Свободата да бъдеш себе си и да изразяваш нейното си. И с тези колеги често правим брейнсторминг срещи, в които обсъждаме нови идеи и прилагаме в нашата сфера. Винаги се чувстваме като вкъщи, особено в края на деня. А Гетсби най-много обича това, че офисът е dog-friendly. Колегите, които се превърнаха в приятели. Смеха, заряда и целият този професионализъм, който е преплетен уникално с едни много велики приятелства. Са хората, подкрепата и доверието. Е екипа, в който попаднах, защото са хора, на които мога да разчитам и ми дават много ценни съвети. Хората. Защото има друг екип, който пуска реклама и се занимава с Data Studio. Защото ме срещнахте с родните ми души. Обичам това, че тук умеем да празнуваме успехите на другите, все едно са наши собствени. Макар че не обичам да говоря, тук открих своя глас. За хората и атмосферата, която те създават. Старанието към малките детайли, които правят обикновените неща повече от специални. Ами не ще те смачкам! Това, че сме... Стигаме! Хората, човечността, приятелите, които срещаш тук, проектите, които работим, етиката, с която ги работим, и възможността да научаваме. Също така най-много харесвам и колегите. Отделно много харесвам и пиенето. Да кажа какво не харесвам и първото нещо, което ми идва на ум е Даниел Марк. Дани, което е любимото нещо в Експлора? Новият ни хубав и модерен офис. И само това ли? И че офиса идва с паркоместа и с кухня. Харесвам и колегите си, които са много мили. И моят менеджер Георги Семков, когото много харесвам. И моят менеджер и оператор Ралица, която е страхотен ментор. А си толкова. За мен любимото нещо в Експлора сте вие. За мен любимото нещо в Експлора са хубавите кампании, по които имам възможността да работя. Забавните екипни партита и тимбилдинги. И клиентите много харесвам. Кое друго работно място би могло да ви даде задълбочени познания за спецификите на структурата на радиалната автомобилна гума? Подходящия сезон за дария с тънкослойно полиуретаново лепило, допустимия период за съхранение на ръчно приготвена с любов торта преди да я изядете, разликата между застраховката с инвестиционен характер и рисковата застраховка, защо да изберете IPv4 мрежа вместо IPv6 мрежа, кой е най-добрият абонамент за онлайн линейна телевизия и как можете да помогнете за опазване на мечките в България. И то за един работен ден. Най-много обичам това, че дизайнерите не говорят. Ма изобщо не говорят, но за сметка това много работят. Експлора е щастие. И така, честит рожден ден на Експлора!